И какво става, хора? Аз съм Павел Кочев и днес ще снимаме на Clash Royale. Така, все още не ми се е паднала легендарка. Да си направих нов акаунт. Ето пак е на 8. И там имам една легендарка, после ще ви я покажа. И така, ще се борим днес за Giant Chest. Защото Golden, след 2 честа имам Giant Chest. И така много от картите си ги апгрейднах. Пика 4 левел, Хограйдър 6, Миньон 10, Миньон 9. Какво ще правиш? Яла, не. Тук цели. Ате. Shit, бе, shit. Ате. Их мама чиста. He's good, man. Таков. Ще мине друг път номер. Епа. Аре, бе. Ай, чистито. Не мойте, бе, младиш. Спокойно, само спокойно, спокой се. Еба. Какво правиш, има? Ай, чистито. Взех му та. Ще ги убие, бе. Не мойте, бе, младиш. Ате. Не, нищо няма са хиля. Умряха. Ай, честито. Умри, бе, младиш. Няма да мине този номер. Шит. Аре, бе, умрете, бе. Умри в кофа. Ате. Умри в кофа. Така, искам да ти кажа нещо. Ате, скелета ме. Още нещо. Ай, честито. Абе, мангал. Айде, good game. Когато съм ретар. Аре. Охо. Сега скоро ще се апгрейдвам Fire Spirit-ите. След това Goblin Barrel. След това Рейджа. Той е на последно място от това по-хубаво Ива 4000. Добре, както и да. Айде. Понякога се падам с супер силните, понякога с ретарди. Сега... Да.
Като е такива силни, не запимаш ли? Стреляш. Добре. Давай тук, давай. А тъй. А тъй. Гледай сега коста. Чаха, това забравих. И... Ма интересува мене пък. Дай му малко реч. Ай, чистото. Не. Не бе, мама ти. Ти изчезни оттам. Че бабе, нет би. Аре бе, умри бе. Четвърти левоч. Умри бе, младиш. Не бе, Джанта ще умри бе. Добре. Абе, умри там. Патка изкуфа. Мъж бе, мъж. Колко пишат? Точно на 240. Опа. Хюстън, we have a problem. Айде, втасахме бе. Еба! Аре! Една битка няма спечелим на... чистото. В ефир няма да спечелим една битка. В ефир. Чакай пеката! Ай се умре. Тъй. Умри бе, умри. Тъй. Не. Та няма стане. Не. Аз като казвам... Тъй като стане най-мразя. Ще биеш друг път. Абе, това не е честно, ретарди мръсни. Айде да... на едно остана. На едно. На едно ще остане. Чакай. Имам още един силвар чест, нали така? Да. Айде. Тън. Може да си изтеглите приложението. Тъй. Умри бе, младиш. Стига, Нищо не направи. Айде, good game. Айде, втасахме. Чистито. Айде, и най-туч. Чистито. Айде. Good game, well played. Чистито. Good game. Кога ще почва то кланчест? И хора, който иска, може да влезне в нашия клан, Пловдив Арми. Нищо, че аз не съм от Пловдив. Иска 2100 купи. Май, да.
И да. След малко ще се върна. И какво става, хора? Тук сме пак. И бихме. Сега джемвам този чест. И очаквам Giant Chest. И рай. И след 15 часа, да, имам спермичка. О, дано да не е ретард кът миналия. Приготви си дълъг. И... мана. Тамън. За... Тъй като стане най-мразен. Шит. Това за тебе. Това за тебе, ма... Атай. Умри, бе. Surprise, motherfucker. Айде! Tower rip. Атай. Тъй като стане най-мразя. Айде, умри. Атай. Айде, тук умря. Ай, чистито. What the fuck, какво беше това? Реч. Спокойно, само спокойно, успокой се. Спокойно. Всичко под контрол. Айде. Айде, честито. О, не. Айде на баня. Сега едни стрелички. И... Good game. И сега Giant Chest. 3, 2, 1. Как Golden Chest е ретард? Нали че е слотс фул? Не беше ли така? Как стана това, бе, нали? Нали Silver честовете? Как? Еба. То с Golden чест мина? Ай си чува, бе. Damn, хора, това ще от мен. До скоро.